Хей хора, време да не съм снимал много време и време се завърна. Кой гледаме? Сега ще ви покажа. Иван Петър, Лина, Лили Аначкова. Ловит, не толкова ловите, така ще е сърцето. Но пък тримата ги обичам. Хора, не съм приличам, буквално съм се облякла. Един случай. Кой ми пука, бе, брат? Кой ми пука? Няма да стане. Значи не съм сигурна къде ще лягам. Тук ли ще лягам, тук ли ще лягам, къде ще лягам, не знам. Ще реша някога. Когато ми се запиша тук и да пусна там. Можем да се върна, не просто не съм приличам. Днеска принесам, трябваше да се къпам, не се къпах. Значи, хора тия дни, когато вече кача това видео, е като такова някъде тия дни към четвъртък. Ако качвам видеа, някъде след четвъртък ще видите и друго дете тук. Да ви кажа ли какво друго дете? Братовчетка ми Вики ще ви бъде тук вече и тя е малка. На 3 години е. Така че, да. Тя е много сладко. Аз съм търпен да дойдем. Лъвит Вики. Тя не гледа, нали, няма собствено телефон, защото ще е малка. 3 години е, но... Хора са че гледаме. Май ще има само тази част. Така че да. Да, хора, това беше от мен за тази вечер. Goodbye, лека вечер, приятни сънища и да, беше от мен. Да, goodbye.